Две маломерни паралелки от 7-ми клас ще учат тази година в основно училище Панайот Волов във Виница. В двата класа са записани по 15 и 16 ученици при норматив над 20. Предложението за запазване на двете паралелки е на кмета на Варна Кирил Йорданов. То бе прието единодушно от общинските съветници от Комисията по наука и образование. Становище на регионален инспекторат, че тези паралелки могат да съществуват под минималния брой ученици, който е 18, при осигурено финансиране от община Варна. И в момента това се гласува. За 5 ученика става въпрос, общо средствата са 20% от стандарта, 1175 лева е общо сумата, която се дофинансира за съществуването на тези паралелки. Експерти от общинската администрация допълниха, че закриването на паралелки води до трусове както в системата, така и за самите деца. Предложението трябва да бъде одобрено и на предстоящата сесия на Общинския съвет във Варна.